В момента карам третата степен на праническото дишане. И промените, които настъпват в мен и с мен, не са от рода на може би искам нещо да направя малко по-добре, да стана, да се чувствам по-добре. Промените са до такава степен големи, че ако можете да си представите, че разбридвате със себе си и с нови куки се наплетате и сте съвсем друг. Промени ми са начина, по който дишам. Много различен. Промени ми са начина, по който усещам себе си, усещането за вътрешна хармония в мен. Промени ми се целият мироглед за това, кой съм. Успявам съзнателно да си сваля пулса. Съзнателно мога да променя болка или просто да я заменя. Когато на първия ден разбрах и чух за какво става въпрос, на първия ден на третата степен, получих първата си екзистенциална криза. Дадох си сметка, че отначало всичко в мене се бунтуваше, защото за първият път разбрах в същността какво на практика означава да си безсмъртен. Не е като момченце и сега ще науча още някои нови трикове. Разбираш, че всичко онова, което по-рано си възприемал, става друго. Виждаш, поне аз така, поглеждах върху хората покрай мен и казват, те искат да направят това или онова, за времето с което